Промяната в мащаба е жест, който ползвам много често в моята работа. И тук отново в Ая използваме тази оголемяването на този легендарен от 20 век обект изкуство на Дюшон, който се казва плод бутеи или сушима за бутилки, което той взема и купува от един магазин 1904 година и прави от нея изкуство. Нарича това е скулптура. Като скулптура, извън контекста на историята, тя е една много същевременно, как да кажа, геометрична и органична работа. И реално това е една ос, която тези стърчащи елементи се разгръват постоянно. Те имат такова движение в нея, постоянно разгръщане, така изглежда се едно, като един такъв жив обект. Много важно е да подчертая, че това не е абстрактна скулптура. Тя е фигуративна, т.е. тя е оголемяване на известен обект, който е с голямо присъствие, силно присъствие. И това, което искам да разкажа с тази скулптура, защото тя е на входа на Ая. И тя реално посреща някакси един вид портал своеобразен. И тя обещава много неща. Тя обещава, че тук ще има изкуство, че от него ще бликат удоволствия, открития, ценности. Вино, разбира се, да се лее, тъй като тя показва и това като един фонтанната част. И тези неща не могат да бъдат направени с една абстрактна скулптура. Те трябва да бъдат някакси разказани по този начин. Идеята се появи някакси естествено, като бях поканен за мое щастие за този конкурс и видях още в самото начало създаването на този прекрасен, огромен лозов масив, прекрасната сграда. Тоест видях в неговото начало и амбицията и енергията, която е вложена тук. Този обект съм ползвал и в други мои творби, но тук той някакси се изчисти, като че ли някакси просто се изведе още по-ясно като посока, тъй като вече не е някакво тяло, като осветява, а става един фонтан, който просто е много по-опростен. Тоест, когато тя не работи, когато тя не лее вода, тя е една скулптура, която съществува като такава. И в един момент тя просто се превръща в фонтан. И тази цикличност, която бих искал да вложим в нейната функция, т.е. тя спира, тръгва, за да може да има хем скулптура, хем става фонтан, хем остава скулптура. Тоест тя е в едно такова непостоянно нейно лично циклично развитие. И естествено в прекрасният пейзаж и в идеята, че изворът на вода е нещо много важно и цялата легенда за извора на свещената вода и на живата вода е нещо много антично и може някъде тук да се е родило, защото все пак в тази част на България, Гърция, тези легенди са доста характерни и може би са от някъде тогава останали. И цялата целият този сбор от елементи, които видях, усетих, които много ме зарадваха в целия проект, като че ни доведе до това изчистване на този обект и неговото още по-спокойно поставяне в това водно огледало, което е един прекрасен платформа за една такава работа, като нарушава в един момент тази гладкост на хоризонталната вода. Тази сушилна за бутилки, която е някаква такава емблема на един индустриален свят, тя в случая развита по този начин, както съм го направил тук, превръща в нещо почти ритуално. Тя е един тотем, тя става един тотем, като един такъв малко тракийски, дори някакъв ултар. И реално нейната позиция в водното огледало е много естествена, просто фонтана има нужда от воден пояс. И някакси просто тя там застава някакси много мистично, много чисто, много спокойно. Тоест тя хем е отделена от всичко, но това пак е природа. Тоест водата е най-природното нещо, в случая вода, трева, земя. И тя някакси стои в този елемент по много, според мен, много точен начин. И самата скулптура е доста елегантна, защото просто е обект, който наистина е бил индустриален, който е направен за да бъде удобен, той е направен за да бъде функционален. Изведнъж той вече не функционира по този начин, той просто функционира като една визия.
И това водно огледало като че някакси ми се стори прекрасна, нали, платформа, за да поеме тази, нали, тази скулптура. По принцип всичко, което правя, оголемяването често, нали, на нещата, на обектите, които ползвам като начало на моите предмети. Идеята ще имат втори живот и може би в друг формат те придобият втори живот. Голяма запалка сме правили, гигантска запалка, гигантски пръстени, бронзови пейки, дърбърен, т.е. много неща, които са с оголемяване. И те предлагат един друг поглед, който някакси познато става странно и значимо. Тоест, те стават по-значими, защото тяхният мащаб е по-голям, който е, нали, доста проста геометрия, доста проста математика, но реално то въздейства по друг начин, защото наистина монументалното е значимо и ако тези неща, които са с незначима стойност инициална, оголемени, те получават една просто много един втори живот, второ, нали, описание и една друга стойност. Това е един диалог и аз съм го правил с така, няколко пъти ми се случвало, нали, да създам този диалог с Дюшон, с Джозеф Бойс, с Сезан отскоро. Говоря често, нали, в тези, нали, оголемени такива, нали, мои натюрморти, които сега имах една голяма изложба в Aix-en-Provence за Сезан и там имаше, нали, мои неща. Точно по тази причина, че просто някакси, нали, Сезан, както каза Пикасо, е notre père à tous, нашия баща на всички е Сезан. И аз казвам, чакай да видя този Сезан наистина. И наистина Сезан някак си е създал някаква такава невероятна посока също и просто за мен е някак си любопитно как аз мога с тези хора да диалогирам, ако ги познавах, какво ще му кажа. Нали. Това е серия от скулптури с тази форма, от която от години работим с Марко Студио по тяхното развитие. Първото беше направено в Париж, 2018 година беше пред Гран Пале в Париж, беше поставена първата. Тя беше една светеща като една такава градска лампа почти, тъй като, нали, Париж е, нали, градът на светлините, той така е познат. Дюшон е една светлина, която е дал много, т.е. той е осветил, според мен, нали, един път, който е съвсем модерен в едни години, който е очкало доста, нали, живописно, просто, той просто отваря една врата и една светлина в друга. Всеки това за мен беше такъв един, нали, омаж, една такава, нали, като събиране на тези две стойности и тогава се създаде първата такава, тя се казваше Street Light творба. Но тук в Ая сме променили изцяло нейната функция и тя е още по-простена, тя е просто една природна такава, един много прост, нали, фонтан, който всъщност, нали, циклично превърта това, което ни кара да живеем, това, което ни доставя, нали, което ни дава живот, нали, тази вода, природата и така. И, нали, тази трансформация на този обект, явно тя търпи, нали, в моето творчество, явно, нали, успявам, може би, нали, да деклинирам, нали, да препокрия и други, нали, и други диапазони с тази форма. Явно, че наистина е много силно, защото просто душа ни е дал наистина много, ни е дал мен лично много, за да мога да ползвам, нали, този обект и който тук сега, за първи път като фонтан в Ая. Надявам се, някакси не вярвам, че, нали, Walter Hedgecock, тази скулптура, нали, някакси естествено съжителства в тази сграда и тя не доминира, тя се опитва по-скоро да обедини едновременно, защото тя е и земна, и лека, тя е органична и индустриална. Някакси тя е една своеобразна така пулсираща, нали, единица в ритъм с идеята за удоволствие, за ритуал, за движението в Ая. Много важен момент, както винаги за всяко едно нещо, всяко едно начало, като, нали, тръгне вода, тръгва живот. Тоест, нали, това е нещо, което като че ли и до ден днешен е безкрайно важно, нали, момента, в който бликне вода. В случая може би и вино, но става много, нали, тази вода, защото сме направили фонтан, защо това не е само фонтан, то просто е един извор
също така. Защото не дали е фонтан, извор, чешма, но то е нещо, което циклично връща, нали, и доставя, нали, този живот. И, нали, за мен това много важно беше тук да има тази идея за цикличността и за това, че, нали, се ражда постоянно, излиза, нали, избликва някакъв живот. И да, това не е точно фонтан, т.е. ние му казваме фонтан, може би, пак казвам, може би извор, може би са 50 чешми, нали, които текат, но те текат. Важното е, че там този живот тече. Аз съм безкрайно щастлив, че бях поканен първо на конкурса и след това да реализирам тази творба. Тъй като и това начинание, този великолепен масив, е прекрасна част на България и въобще на Балканите. Се създава този обект е невероятен, т.е. това, което се случва тук, е рядкост навсякъде. То не е рядкост само в България, това е рядкост и във Франция. Във Франция има, нали, такива десетки направени, нали, винарни с изкуство, но с такъв мащаб и с толкова желание не са много. Имате нещата, Лакост е известна резонансна фигура, да кажем, нали, на Ая, но Ая се прави с много желание и това е наистина супер удоволствие за автор да работи като мен, да работи тук. И съм наистина безкрайно доволен, че успяхме да стигнем до това решение за тази творба, че тя е реализирана за пръв път тук, защото тя е съвсем нова в тази серия от неща, свързани с Дюшан, който, нали, е преместил много неща в изкуството напред. И като че това съвсем естествено се вписа тази творба в този процес и за мен е наистина голяма чест да мога да бъда част от този проект.